Здравейте, приятели, да си поговорим за бельо. Днес съм решила да ви покажа комплекта от нашия пакет от 5 луксозни бикини. Какво съдържа? Първият модел бикина е изцяло изработена от фин микрофибър, висок клас, комбинация с тюл и дантела. Има задължително подсилен ластик от вътрешната част за повече стабилност и издържливост през целия ден. Вторият модел бикина, просто като я видите, и тя достатъчно говори за себе си. С отлична ширина в страни, положена дантела върху бежев микрофибър, много красива декоративна панделка отпред. Следващият модел бикина, ние го водим бикина боксер, защото има отлично покритие на задната част. Този модел, както и всички останали, може да направите като комбинация с различни цветове, но нашият пакет базов е този, защото основно дамите и ценителки на луксозното бельо поръчват цвят черен. Това е модел боксер без ластици на крачолите. Това ние наричаме крачоли, за да не се отбелязва отзад при финна рокля. Също така, плътът, от който се изработва моделът боксер, е плътен микрофибър, който добре пресяга коремната зона и стои страхотно. Следващият модел бикина е дантелена бикина. Всички са с висока талия. Защо сме подбрали бикини с висока талия? Защото с времето ние разбираме, че най-удобната бикина е тази, която ни обгръща добре. Този модел бикина е с много дълго хигиенично помощно парче до тук, до колана. Самият колан е с подсилен тигел тук отпред и отзад. Това също се води бикина боксер, защото знаем, че вие предпочитате задната част да бъде отлично покрита. Тук в тази зона няма никакви ластици, за да не дразни кожата долу. Петата бикина е бикина, която много от вас познавате. Това е наш модел, който е от 20 години на пазар, изключително доказан, удобен, красив, дълбока бикина с плосък ластик, горе допълнително подсилен и с изключително красива бродерия в двете страни. Това са нашите 5 броя бикини, които предлагаме като пакет от 5 и е на цена неустоима към момента. Просто няма как да не се изкушим да си го поръчам. Заповядайте на искамевита.bg да го намерите и да го поръчате за вас.